излизане от Виктория Коуч. За Лондон, за Берлин всъщност. Наляво, първата наляво, веднага наляво. Family place. Oh, here was better, I don't know. Links. С Карло сме на плочата наляво, а с Роберто сме от светофара наляво. Пауза. Наляво. Светофара направо. И ще включвам видео на всеки завой и на всеки светофар до излизане на автобана, където е вече по-лесно. Точно тая фирма NationalExpress.com прави шатъл бус от летището Хитроу, аеропорт до различни хотели.